И здравейте на всички! Днес сте с моята топ класация за най-скъпи неща в света. Ако имате предостатъчно пари и не знаете какво да правите с тях, с тази класация може и да ви дадем някакви идеи за какво да ги изхарчите. Нека да започнем с нея. Ако имате предостатъчно пари и сте любители на шаха и обичате да го играете, може да се закупите най-скъпия шах в света. Тук някъде ще сложа негова снимка. И ако ви се дават $600,000 за него, вие сте, което в лева мисля, че прави някъде около приблизително 1,2 милиона. Приблизително. Не знам точно. Побързайте с покупката, защото има само 7 комплекта в света. И е с 320 карата черни и бели диаманти, което е предостатъчно за комплект на шах игра, но тези, които имат повече пари, просто могат да се го вземат. Да, да дадем 1 милион лева за шах. Да, що не? 1962 година Ферари 250 GTO с цена от $35 милиона е най-скъпо продаваният автомобил в търга тогава. Ако имате предостатъчно пари и искате да отидете на почивка, може да отидете в кралския мезонет в хотел Президент Уилсон в Женева. Цена от $65,000 на вечер. Да, аз принцип давам ако отида на почивка с нашите, принцип даваме по 100-200 на вечер. Най-много. Но тези, които имат повече пари, явно дават по $65,000 лева. Няма никакъв смисъл в това. Но решението си е ваше, парите са си ваши. Да, като има 10 стаи и 7 бани. Да, то колко може да струва? Най-скъпия телевизор в света. Цена от $2,3 милиона. Покрит с крокодилска кожа, 18 каратово злато и неприлично количество диаманти. Да. Аз би го купил, ако има достатъчно пари за него. Ако искате всеки ден да сведете на едно блестящо пиано, може да дадете само $3,22 милиона. Да, защо не? Да, ще творите музика всеки ден. Ще бъдете Бетовен и Моцарт на третия ден, след като сте си го купили. Да. Часовник Chopard Haut. Най-скъпият часовник на света. Ако искате да имате най-скъпия часовник сред приятелите си, може да дадете само $25 милиона за него. Че аз вече тук започнах да ви правя рекламове. Розови диаманти, сини диаманти, бели диаманти, диаманти с формата на сърце и отвътре има жълт диамант, в който е часовникът. Много диаманти, разберете, много диаманти. Тоест, вие си имате да направя един цял диамант на ръката. Най-скъпата картина в света продавана някога. Така, бихте ли взели това нещо? И долу в коментарите може да напишете за колко бихте го взели. Ще поизчакам малко. Така, и сега, вече ще ви кажа колко струва това нещо. $140 милиона. Да, което прави приблизително $280 милиона лева. Аз не бих купил това. Творците на изкуството си знаят тяхната работа с това траска. Но не бих дал $280 милиона лева за това. През 2006 година Дейвид Гефен е продал тази картина. Така. Този, който е купил, е чудесен. Yes. И явно парите няма значение.
изкуството е всичко. Не знам колко бихте дали за тази снимка, която ще се появи след малко на екраните ви. Не знам колко бихте дали за тази снимка, но някой човек я е купил за 4 милиона долара. Добре, тази картина просто мога да отида на една река в България и да я заснема така с телефона, нали? Ей така. И явно мога да я продам за 4 милиона лева. Ако отидете да направите такава снимка и спечелите 4 милиона от нея, половината на мен, защото аз съм ви дал идеята за това. Договаряме се, нали? Това е най-скъпата снимка в историята на човечеството. Виждате ли това? Това е скулптура, която е с цена от 104,3 милиона долара. Долу в коментарите може да напишете дали бихте дали 104,3 милиона долара, което в български пари прави някъде около 208,6 милиона лева. Така че долу в коментарите може да напишете дали бихте я взели за толкова пари. Ако искате да предложите брак на жена си, имате предостатъчно пари за най-хубавият пръстен, този пръстен на снимката може да ви помогне в такава ситуация. Просто купувате пръстена и го давате. Чайте, забравя да кажа колко струва. Само 16,26 милиона. Да, то само трябва да направиш така, нали? Да предложиш брака с пръстен, който струва повече от 16 милиона, но добре. Аз може би го направил, но всеки има различни представи за предлагане на брак. Това е пръстен, който е направен от един голям син диамант. Това е пръстена, просто един голям син диамант. И струва 16 милиона долара. Вижда ли тази яхта на снимката? Да, хубава е, признавам си. Но цената й е малко предостатъчна, като се говори за 4,8 милиарда долара, което прави близо 5 милиарда долара. Не знам дали бихте дали толкова пари за една не повече от 10 метрова яхта. Но решението е ваше, парите са ваши, яхтата е ваша. На нея има кости от динозавър, кратини и малки парченца от метеорити. Яхтата е направена от 100 000 килограма злато и всякакви екзотични и безумни украшения. Тя принадлежи на неизвестен бизнесмен от Мала Азия. Най-скъпия калъф за iPhone, който струва 880 000 долара. Може да си представите колко бихте се издокарали пред приятелите си, колко бихте се фукали. И сега всички проверят за най-скъпия калъф за iPhone. И за iPhone. Ако обичате да карате скейтборд с приятели и искате да се издокарате с чисто нов скейтборд пред тях, може да си вземете този златен скейтборд, който го има на екраните ви сега пред вас, който струва 15 000 долара. Това е чисто злато и е изработено от ню-йоркски дизайнер. Късмет със събирането на парите. Ако сте момиче и имате среща с приятелки или с приятел и искате на срещата ви да миришете прекрасно, хубаво, да ви надушват от 10 метра, което не е нужно, но все пак го искате, може да си вземете най-скъпия парфюм. Само 215 000 долара. Това си доста пари. Бих дал най-много
50 лева за парфюм. Най-много. А по принцип бих дал 20. Ако имате много пари и искате като влезете в тоалетната, като се... знаете какво? И като вземете хартийката с мек допир до кожата да избършете нещото от вашето нещо и искате това да стане по най-нежния начин, може да закупите най-скъпата тоалетна хартия, която е от чисто злато и струва 1,3 милиона долара. И ако някой ваш приятел дойде на гости при вас и като каже отива на тоалетната и вие се усмихвате мазно, влиза и започва да се бърше с 22 каратовата ви тоалетна хартия. Не знам, той остава очарован. Как? Откъде имаш тази тоалетна хартия? И вие му отговорите, просто имах предостатъчно милиони в мен и реших да ги похарча за най-тъпото нещо на света. Благодаря, че ме гледахте. Това бях аз, Коце. И ако ви е харесала класацията за най-скъпи неща в света, може да дадете лайк бутонче за още епизоди на Бургас ден и нощ, за още такива топ видеа. Може да се абонирате и да сте едни от първите хора, които ще са видяли видеята ми. Благодаря, че ме гледахте. Това бях аз, Коце. И чао!